Официалното посещение на премиера Сергей Станишев в Китайската народна република по покана на неговият колега Вън Цзяобао, председател на Държавния съвет, започна от столицата Пекин, която се оказа покрита с мъгла. Въпреки ниските ноеврийски температури, напрежението пред Китайския съвет за насърчаване на външната търговия бе повече от голямо. Най-напред пристигнаха китайските домакини, водени от вице-президент на съвета Ю Пин. Организираният със съдействието на Българското посолство Търговско-економически форум предостави важна база за запознаването на бизнесмените от двете страни, което е реална подкрепа за стимулиране на търговско-економическото сътрудничество между България и Китай. В състава на официалната делегация бяха включени министърът на икономиката и енергетиката Румен Овчаров, началникът на кабинета на премиера Филип Боков, посланникът ни в Китай Ангел Обрецов, заместник-председателя на групите за приятелство с Китай и Виетнам, депутатът Димитър Дъбов, народният представител Добромир Гущеров, заместник-министърът на външните работи Фим Чаушев, заместник-министърът на икономиката и енергетиката Корнелия Нинова, заместник-министърът на икономиката и енергетиката Йордан Димов, заместник-министърът на околната среда и водите Атанас Костадинов, председателят на Държавната агенция по туризъм Марио Алджибури, изпълнителен директор на Българската агенция за инвестиции Стоян Сталев, секретарят по икономическите въпроси на президента на републиката Ертан Кара, съветникът на премиера Валентин Радомировски, директорът на правителствената информационна служба Таня Джаджева и генералният директор на Българското национално радио Поля Станчева. В залата на Китайския съвет за насърчаване на международната търговия присъстваха представители на над 30 български фирми, организирани от Изпълнителната агенция за насърчаване на малкия и среден бизнес в България. Това бяха представители на енергийния бизнес, туристическата индустрия, хранително-вкусовата индустрия, търговци на вино, високотехнологични компании, които искаха да задълбочат контактите си с най-бързо развиващата се икономика в света. На форума присъстваха и заместник-министърът на търговията на Китай Ю Гуанчжоу, министърът на икономиката и енергетиката Румен Овчаров, българският посланник в Китай и китайският посланник в България господин Ю Джанци. В своето изказване премиерът Сергей Станишев призна, че китайските инвестиции в България са малко над 10 милиона долара, въпреки че Китай е първият ни търговски партньор в Азия. Но двете страни са убедени, че е необходимо да се балансира двустранният стокообмен, който за тази година се очаква да достигне 1 милиард долара, както и да се увеличи българският износ за Китай. От нашите правителства се очаква да се създадат необходимите условия за увеличаване на взаимните инвестиции, като за мен е радостен фактът, че китайските вложения в България са главно в областта на високите технологии, изтъкна премиерът. Не би трябвало световна икономическа сила като Китай да бъде едва на 34-то място по инвестиции у нас, допълни още той. При откриването слово произнесе също така и първият заместник-министър на търговията на Китай Ю Гуанчжоу. Той изрази увереност, че този форум ще бъде успешна стъпка в по-нататъчното развитие на българо-китайското икономическо сътрудничество, на което бъдещето членство на България в Европейския съюз дава изключително нови пространства. След приключването на бизнес форума, премиерът Сергей Станишев и придружаващите го официални лица бяха поканени от своите домакини да посетят един от символите на китайската столица – Забранения град. Историческият паметник бе обхванат от есенно-зимната мъгла, но въпреки всичко тя не успяваше да скрие неговата монументалност и величие.
Огромните камени стени, площадите, пагодите. В момента всичко това се реставрира. В този процес са вложени милиони долари и хиляди специалисти. Като желанието на всички е, за Олимпиадата през 2008 година, този паметник на китайската култура и история да заблести с пълния си блясък. Thank you.
Церемонията по протоколното посрещане на българската официална делегация се състоява в сградата на Общокитайското събрание на народните представители. Премиерът Сергей Станишев е посрещнат от премиера на Държавния съвет на Китайската народна република Вън Цзябао. Премиерът подчерта, че Китай е утвърден български първостепенен партньор в Азия и даде висока оценка на състоянието и развитието на китайско-българските отношения, навлезли във фаза на всестранно сътрудничество и партньорство. България желая да продължи и да разширява обмена и сътрудничеството с Китай на всички равнища и във всички сфери, с оглед на по-нататъчното развитие на двустранните отношения. С членството на България в Европейския съюз, те ще придобият измерение на всеобхватно стратегическо партньорство, обобщи премиерът пред свой китайски колега. Развитието на двустранните връзки намира своето отражение в съвместната декларация, която бе подписана по време на посещението. Премиерът Сергей Станишев благодари на китайската страна за предоставената безвъзмездна помощ и по-специално за четвъртото за последните 4 години дарение от 17 оборудвани линейки и 2 дигитални езикови кабинета. След приключването на пленарните разговори между двете официални делегации бяха подписани съвместна декларация между правителството на Република България и правителството на Китайската народна република, споразумение между двете правителства за икономическо сътрудничество, спогодба между правителството на България и правителството на Китай за имотите на посолствата на двете държави в Пекин и София и споразумение за сътрудничество между Българското национално радио и Китайското национално радио. Министър-председателят Сергей Станишев бе прият от вице-президента на Китайската народна република Цзън Цинхун, който прие поканата на българския премиер да посети България. Един от най-интересните моменти в програмата на министър-председателя Сергей Станишев по време на посещението му в Китай бе откриването в Пекин на бюст-паметник на Христо Ботев, един от най-обичаните национални герои на България, гениален поет-публицист. Същия ден в музея Цзинтай бе открита и изложба «Историческото наследство на България – спасените тракийски колесници». Церемонията започна с химните на България и Китай, след което българският посланник в Китай господин Ангел Обрецов произнесе приветствено слово. В него той изрази благодарност към автора на скулптурата професор Юан Синкун и даде висока оценка на това забележително културно събитие. В Пекин две студентки, българка и китайка, рецитираха на китайски-български баладата Хаджи Димитър на церемонията при откриването на паметника. Той е разположен в парка Чао Ян, в алеята на великите личности, в близост до музея Цзинтай. В тази алея има 12 скулптурни портрета на личности от цял свят. Автор на Ботевият паметник е професор Юан Синкун. На тържеството присъстваха много височайши гости от Китай, дипломати, български специалисти, а също така и представители на българската общност в Китай. Всяка страна има своите горди исторически символи. За България това е Христо Ботев, за Китай – Великата китайска стена. Тя бе посетена от българската икономическа делегация и както споделиха специалистите от областта на туризма, желанието на двете страни е все повече български туристи да имат възможност да се срещнат наживо с това чудо на човешкият гений. Китайската велика стена е едно от 7-те чудеса на света. Тя е и най-дългият и най-големият отбранителен военен обект в древността. Дължината й достига 7000 км. През 1987 година Великата китайска стена е вписана в списъка на световното историческо наследство. Строителството на стената започва през 9 век, преди нашата ера, за отбрана на древната китайска земя от агресия на север. През 211 година, преди нашата ера, след обединението на Китай от императора Чин Ши Хуан, дължината на Великата китайска стена достига 5000 км. След това, през династията Хан, дължината е вече над 10 000 км, а през изминалите над 2000 години, владетели от различни периоди продължават да ремонтират и да допълват дължината на Великата китайска стена. В края на краищата, дължината й достига над 50 000 км, като може да обиколи почти цялото земно кълбо. Сегашната Велика китайска стена се различава от тази, която е построена през династията Мин. Тя започва от Цзяо Юлгуан в провинция Гансу от западен Китай и достига до крайбрежието на река Сонхуанцзян в провинция Ляонин, североизточен Китай. Великата стена преминава през 9 провинции, градове и автономни райони и в момента нейната дължина е 7300 км. Хората считат за великата 10 000 метрова стена. Също така тя е отбранителен обект, който е построен през планините, преминава през пясъци, степи и блата.
В нейното строителство са използвани различни строителни материали и с това се илюстрира труда и уменията на древните китайци. Строителната форма на стената е удобна за транспорт на войските. Отгоре надолу има каменни стъпала и врати. На стените все още могат да бъдат видяни така наречените военни кули, където са били складирани множество оръжия, зърнени храни и течности. Успоредно с това има много места за почивка на войниците. По време на война чрез тези кули можел да се разпространява и военна сигнализация с огън. На важните входове и изходи на Великата китайска стена са изградени градски кули. Тези кули не само са величествени, но също така представляват паметници на високото архитектурно изкуство в древен Китай. По-настоящем много от тях вече са станали туристически места, например намиращата се в източната част на Великата китайска стена, област, която е наричана също така първата митница на земята, както и известната митница в Пекин. Сегашната Велика китайска стена вече изгубила ролята си на военен обект, обаче строителната и красота все още привлича големият интерес на туристите от цял свят. Строителството на Великата китайска стена е плод на ума и труда на древните китайци. При нейното построяване е използван само ръчен труд. Това е почти непонятно за нашите съвременици, как старите китайци са извършили всичко това. Великата стена е духовният символ на китайската нация. През 1987 година, като символ на китайската нация, тя е вписана в списъка на културното наследство на света. Например, в българското посолство в Пекин премиерът връчи ордени Свети Свети Кирил и Методий за популяризирането на българската култура на преводача на нашата литература професор Чън Цзицин от Китайската академия на науките и на Джан Ин от същата академия за книга посветена на България. На приема гостите имаха възможност да се насладят и на музикалните умения на големият български музикант Васко Василев. Той бе в китайската столица Пекин във връзка с проекта «Звезди от спорта в музиката». Ден преди това, на специална пресконференция, свързана с този проект, в Пекин се представиха много звезди, водени от творческия продуцент на Royal Opera House в Лондон, Васко Василев. Също така там бяха и медалистите Е Цяобао и Гао Мин. Присъстваха много световно известни китайски модели и оперната певица Джан Липин. Те са приятели на музикантката Памела Никълсън, която започва този проект в Китай, съчетаващ спорта с музиката. Според неговата идея ще бъдат поканени множество китайски медалисти да участват в този невероятен концерт. Китай е един цял свят, вратата за който е най-голямото пристанище в света – Шанхай. Така отговори премиерът Сергей Станишев в отговор на журналистка на един от най-големите шанхайски всекидневници Цзие Фан на въпроса и как би озаглавил репортаж с впечатленията си от неговите посещения в Китай. В
Шанхай, посещението на премиера Сергей Станишев започна със среща с професор Лио Цзи, почетен председател на Китайско-Европейската школа по международен бизнес в Шанхай, и професор Давид Гусе, който е директор на Академия Синика Европеае, преподавател в същата школа. За мен Шанхай е град с впечатляващо настояще и големи перспективи, заяви министър-председателят при срещата си с кмета на Шанхай, Хан Джън. Изтъкнато бе, че приоритетът в развитието на двустранните икономически отношения е привличането на преки китайски инвестиции в българската икономика, както и увеличаването на българския износ за Китай. Двете страни подчертаха и значението на развитието на туризма и човешките контакти. В Шанхай премиерът Сергей Станишев изнесе лекция «Разширяването на Европейския съюз и приносът на България в Европейския съюз». Това се случи в университета Фудан. Пред студентите той откри няколко пункта, които отразяват българския принос в разширяването на Евросъюза. Сред тях са международно признатата ни роля на стабилизиращ фактор за поддържането на мира в Югоизточна Европа и на Балканите, високият икономически растеж, високата квалификация на нашата работна ръка, иновативността и приспособеността на българската икономика и образование, изграждането на все по-добре функциониращи институции. Историята и предизвикателствата, които стоят пред бъдещото развитие на Европейския съюз, сподели премиерът, са история на нелеко, но постигнато хармонизиране на интересите на много страни с една единствена цел – Европа да стане по-добро място за живеене. Премиерът посети също така и арена на Експо 2010 и се срещна с ръководството на Организационния комитет. По-късно той се срещна и с ръководството на групировката SVA, инвестирала в завод за телевизори във Велико Търново. Там той се срещна с председателя на борда на директорите и главният изпълнителен директор на групата Сю Уей Ху. За мен е удоволствие да открия този бизнес форум в най-бързо развиващия се град и регион на Китай с огромен икономически потенциал, заяви министър-председателят при откриването на българския форум, свързан с бизнеса в Шанхай. В него участваха над 100 представители от 20 сектора на икономиката. Той подчерта пред своите слушатели, че българо-китайските отношения имат стабилна основа и с поредното посещение на най-високо равнище се поставя началото на нова динамика в тях. Китай е водещият партньор на страната ни в Азия и нашето желание е да имаме по-добро структуриране и баланс в търговския обмен. Фактор, за който са конкретните и видими успехи на България и големият ръст на чуждестранните инвестиции – над 3 милиарда щатски долара за тази година, в държава с население 8 милиона души. Той изрази желанието на българската страна за изграждането на смесени предприятия и взаимни инвестиции. Който присъства с инвестиции и производства у нас, той стъпил и на пазара на Евросъюза. Затова и новите партньорства, които ще се създадат тук, са в интерес на бизнеса и на правителствата на двете страни, които развиват все по-прагматично сътрудничество, заяви премиера. Thank you.
На бизнес форума проговориха председателят на Шанхайската търговска камера Цън Фуджун, министърът на икономиката и енергетиката Румен Овчаров, изпълнителният директор на Българската агенция за инвестиции Стоян Сталев, който подписа по-късно меморандум за разбирателство между агенцията и Шанхайския борд за насърчаване на чуждестранните инвестиции. Подписани бяха и множество проекти за китайско-българско сътрудничество, например договор за създаването на смесено предприятие за преработка на употребявани пластмасови бутилки за производството на полиестерно влакно, договор за продажба на произведени в България 48 машини за леене с противоналягане на стойност 13 милиона щатски долара от групировката CPC Incorporated, както и бизнес поразумение за съвместна търговска дейност и сътрудничество. Преди броени минути бяха подписани два договора в присъствието на премиера Сергей Станишев. Ще ни кажете ли за какво точно става въпрос и по какъв начин това ще повлияе на българската икономика? Най-напред няколко думи обаче за вашата компания. Нашата компания се казва CPC Group. Аз съм представителя на CPC Group в Китай. CPC Group обединява няколко промишлени завода в България и това, което е нашия основен продукт, са машините от лиарската промишленост, по които се правят по българска технология за леене с противоналягане. Мога да кажа, че в последните години ние намерихме доста добър пазар в Китай и сме едни от основните износители от България за Китай. Момент, искате да кажете, че не се внася от Китай, а се изнася за Китай. Това звучи почти абсурдно в съвременната икономическа ситуация. Да, изнася се продукт, произведен в България, технология, произведена в България. Това е високотехнологично оборудване. С подобно оборудване се правят в момента в Европа части за Mercedes, за Volkswagen. Подобно оборудване се ползва от ThyssenKrupp, от ZAX. Повечето водещи автомобилостроители го ползват също за производство на алуминиеви джанти. В момента в Китай имаме над 200 машини. След първия проект, който подписахме днес, който е за продажба на 48 подобни машини на стойност 13 милиона долара, при приключване на целия проект в това предприятие трябва да има над 110 машини. Се надяваме количеството на продадени машини да бъде над 110 в Китай. Стокообменът с Китай нараства всяка година, като през 2005 година той е бил близо 780 милиона долара. От тях едва 72 милиона долара са за износ, а вносът е на стойност 708 милиона долара. България изнася за Китай основно метали, оборудване за металургичната и химическата промишленост. Българските компании участват по-активно на китайския пазар, най-вече с сладкарски изделия и вино. Машиностроенето предизвика най-голям интерес от китайските фирми, които търсиха своите български партньори. С 10% и половина е нараснало промишленото производство, заяви още Овчаров. От Китай се внасят компютри, радиоапаратура, части за коли, електротехнически уреди, обработени зеленчуци, обувки, ориз, играчки и други. Според подписаните договори, смесеното българо-китайско предприятие в Плевен ще преработва 20 000 тона пластмасови бутилки годишно за производството на влакна. Предвижда се заводът да заработи през месец април 2007 година и да открие над 100 работни места. В плевенското предприятие ще бъдат инвестирани 5,5 милиона евро на първият етап и 2 милиона и половина по-късно. Премиерът също така се среща и с кмета на Шанхай, а с него беше подписан меморандум между Българската агенция за инвестиции и Шанхайският инвестиционен фонд.